Здравейте, скъпи приятели на една от най-старите фирми за поставяне на външна изолация. Представям ви един наш проект, който изпълняваме на ПП на София до парк Заимов на 12-ти етаж. Изпълняваме 10 см неопор БАСФ, истинския БАСФ. Както знаете, при нас се държи изключително много на качеството, както на работата, така и на влаганите материали. Искам да ви покажа как се справяме, като видеото ще продължи, разбира се, и с готовия продукт. Балкончета, тераски, ще се изпълнат 2 ръце бяла шпакловка, лепилото е Баумит, крайната мазилка ще е церазит, силиконова с цвят. И когато трябва да облечеме апартаментчето с хубав цвят, с качествена мазилка, идваме при нашите приятели и партньори от Хенкел, за да може да стане наистина красиво и поредна наша гордост, с която да се гордеем, че сме я изпълнили. 25 години качество без компромиси. Вижте изпълнението. Дори с просто око се забелязва качеството на работа. Хидроизолирани козирки с полиуретанова хидроизолация, 10 см неопор БАСФ, лепила Баумит, шпакловка церазит, полимер силиконова мазилка, отново церазит с оцветяване. Топ изпълнение. Знаете, топлоизолация.net или 0885 288 217.